тук не говорим за нещо, което е просто измислено и приказка. Говорим за много повече, за огъня присъстваш наистина в живота до такава степен, че той не е просто огън. Като огън, той внася съвсем друг смисъл. По-скоро живот. Идването ни тук е било само и плод на гонене на огъня. Феникс е разбирал кога ще умре. Затова е изнасял яйцето си, което е отнасял далече, високо, в пещера с огън. То поне така казват, никой не е виждал Феникс.